обича, просто гледай, бе. Какво се получава, когато се срещнат актьор от импровизаторски театър и музикант, занимаващ се с психодрама? Резултатът е ефект на симбиоза, наречена плейбек театър. И макар и на близо 40 години, идеята не е много популярна у нас. Затова съм убедена, че днешното издание на Работно време ще ви бъде интересно, различно и полезно. Дефиниция. Плейбек водещия е водещ на импровизационен театър, който няма сценарий, а неговият сценарий са историите на хората от публиката. Неговата роля е доста обширна, трудно е с едно изречение да се обхване, а също така и за сега такава професия официално не съществува все още. Но иначе той трябва да бъде един сбор от артистичен човек, който има умения за one-man шоу, човек, който разбира от психодрама, от психология, човек, който умее да изслушва добре, човек, който умее да предразполага хората да споделят. Също така, както каза самия Джонатан Фокс, основател на плейбек театъра, той трябва да бъде нещо между клоун и шаман. А ти освен това и менажираш труп. Освен това, да, и менажирам, занимавам се и с разпространението, с рекламата, с рекламните материали. Обучение. В момента в България има едно единствено място, където човек може само да се запознае с най-така основите на плейбек театъра. Това е магистратурата, която аз завърших. Артистични психосоциални практики се казва. Безумно хубаво място, защото той е доста повече от магистратура. Там наистина и самите преподаватели, и хората, които я учат, тази среда, която се създава, е прекрасна. И там има един 3-дневен курс, който се казва Драма без сценарий, който наистина така за 3 дена въвежда наистина в основите на плейбек театъра. И за съжаление оттам натам в България повече няма къде, от кой да се научи. И затова аз тук от около 1 година издирвам всякакви възможности, варианти, които мога да си позволя, защото разбира се, мечтата ми и надявам се да осъществя да отида в Щатите при самия Джонатан Фокс, той все още е жив. Много се надявам да успея, нали, защото е около 70 годишен, да е жив и здрав. Да се надявам все пак да успея да стигна и до него лично, но по-реалните варианти за мен са тук в Англия и сега ми предстои ходене, където ще науча наистина много интересни неща и ще се срещна с хора, които практикуват плейбек от 20-30 години. И това ще е много ценно. Та общо взето в момента чужбина е вариант, от който може нещо да се научи и предполагам, че след около 1 година и от мен самата. Говориш повече за психодрама и плейбек театър, но това е надграждане над една база. Ти имаш такава актьорско майсторство. Така е, да. Според мен, човек, който се занимава с плейбек театър, ако идва от психодрамата, задължително трябва да мине актьорски тренинг. И обратното. Защото това е така една дейност, която е точно на ръба между двете и според мен, ако се наруши баланса между едното или другото, ще изгуби крайния продукт и няма да се изпълни мисията на плейбек театъра. Качества и умения. Трябва да бъде артистичен, да умее да контактува с хората като цяло, трябва да има слонска памет. Паметта е нещо изключително важно, умението да разпознаваш детайла, умението да спонтанно да говориш, свързано и убедително, както и разбира се такава артистичност и психологически устойчивост на характера се изисква и доста силна воля. Вече разбрахте, че по света плейбек театърът съществува от 1975 година. Ето как е станало това. Името плейбек театър всъщност носи информация за самото действие. Играе обратно. Тоест, публиката разказва история, а актьорите я връщат обратно с специфични изразни средства и позволява да се погледне живота отстрани от друг ъгъл. Първият плейбек театър е основан през 1975 година от Джонатан Фокс и Джо Салас. Фокс се занимава с импровизаторски театър и психодрама. Салас е музикант и активист. И двамата са служили като доброволци в различни страни. Двамата заедно създават плейбек театър и започват да го практикуват. А по-късно започват и да обучават хора.
Плейбек театъра се използва в училища, организации от частния сектор, неправителствени организации, затвори, лечебни заведения. Плейбек театъра се използва също в следните области – правосъдие, човешки права, бежанци и имигранти за възстановяване след бедствие. Но не е задължително поводите да са драматични и трагични. Плейбек театърът намира място и на сватби и рождени дни. На терен. В дефиниция ти описа в резюме Плейбек театъра, а сега ще го да обясним в рубриката на терен. Нека да кажем на хората как той най-вече има социална функция и обясни какво точно значи това. Плейбек театърът предоставя една възможност за диалог. Театър, разбира се, винаги е диалог, но в плейбека има възможност за директен контакт с публиката, не само между актьорите и публиката, но и между самите хора от публиката. Това е уникалното, което той предлага. Това го различава и от импротеатъра, който е чудесно нещо, но то е много различно. Това държа да го отбележа, защото често се бъркат. Разликата тук е, че фокуса е в човека от публиката, в истинската история. И това, което човекът споделя, то е подарък към хората от публиката. И това е изключително важна и съществена социална роля, защото историите, които се споделят в едно плейбек представление, не са истории, които ще споделиш на кафе. Не са истории, които има къде да ги чуеш, защото често пъти атмосферата, която се създава, това е работа на водещия, е много специфична. И наистина предразполага хората да излязат и да споделят нещо, което никога на никой не са казвали. Това се случва много често в нашите представления. И това е изключителен подарък и има много голямо социално значение този контакт между хората. А с кого танцува последния път блуз? Блуз не се танцува с всички! Блуз се танцува с един човек. Блуз не може с всички, то няма да е блуз. Историята на Иво и блуз. Нека да гледаме. Когато бях малък, аз пак си бях голям. Усещам всичко, всичко. Аз мисля за тихи блюз. Аз искам тихи блюз. Когато до мен те притиска, аз мисля само за теб. Какви теми най-вече споделят хората? Много любовни, разбира се. Много за любов. Сънища също, което е много хубаво. Аз винаги много се радвам, защото много се интересувам от сънища. Също такива теми се засягат за обиди, за нараняване по някакъв начин. Трупани в годините, сигурно. Трупани в годините. Много детски истории излизат също. Ще поговорим за актьорите ти след мъничко, но първо една много интересна друга тема, свързана с плейбек театъра. Музиката изобщо не е случайна, не е фон при вас, ами някакъв вид участник. Абсолютно. Музикантът е много важен и даже самият Джонатан Фокс определя ролята на музиканта като тази на водещия. От момента, в който водещия каже прословутото "нека да гледаме", тогава всъщност музикантът става този, който ръководи трупата през музиката. Така че наистина то от много голямо значение. Това трябва да е един всестранно развит човек, защото той освен музикант трябва да е много артистичен. Често пъти има такива говорни включвания, не само музикантски и певчески. Също трябва да има опит с психодрама, психология, трябва да има определени умения за чуване, за слушане, за връщане, всичко, което актьорите трябва да притежават. И наистина това е една много така атрактивна
и много съществена част от представлението. Всяка мелодия има нужда от човек, който да изтанцува. Или поне някой, който да започне танца. Всяка танцуваща жена привлича един танцуващ мъж. Трупата актьори постоянна ли е? Да, трупата е постоянна, защото в нея много се влага. И общо взето да обучиш нов човек ти отнема около 1 година, което пък вече ще ти наруши целият процес на работа. Затова нашите актьори са 5, като не винаги играят всички, но всички репетират. Репетират импровизация, сякаш оксюморон и все пак стъпвате на нещо, на едни основи. Разкажи повече. Репетициите основно са свързани с овладяване на плейбек формите, защото те, макар така, може би, когато човек ги гледа вече на представление, изглеждат лесни, да се овладеят и да се изпълняват правилно, защото аз много държа на това ние да изучим основата перфектно, за да можем след това да надграждаме. Защото формите са това, едно от малкото неща, за които можеш да се хванеш в едно плейбек представление. След като ти нямаш сценарий, нищо не знаеш какво се случва, формите са това, което те държи. И овладяването на формите е трудно и отнема горе-долу около 1 календарна година. Значи те може би да са 100 в цял свят. Нашата група имаме 30 овладяни форми, които обаче не винаги има как да ги използваш в представление. Ние ги имаме тези форми, те просто в нашия джоб. И ако има подходяща история, ще употребим дадената форма. Но ние трябва да ги можем, за да възпроизведем историята по перфектния начин. То точно затова е това огромно разнообразие от форми, защото идеята е, че всяка история има една форма, в която ще пасне идеално, което решава водещия. И ако не нацели правилната форма, често пъти може да не се получи толкова добре, колкото трябва, но това са рисковете на импровизационния театър. Така, сега ще направим едно упражнение, което е изключително ценно за импровизация, за въображение, за концентрация и е много свързано с нашата работа. Този стол, сега всеки от вас ще дойде и ще го употреби като нещо друго. Всичко друго, но не е стол. Така, момент. Малко по-вляво. Хайде всички заедно. Ле. Изолираш лактите и само нагоре задържаш, връщаш бавно. Задържаш, стягаш бицепса, стягаш, връщаш. По времето на репетиция се изчистват тези форми, се надгражда сигурно, си измисляте нови такива или? Да, значи по време на репетиции се раждат нови форми, определено. Някой път, когато се опитваме да научим някоя форма, през пробите и грешките се ражда нещо страхотно, което ние общо взето прекръстваме и всъщност започваме да го ползваме по начина, по който сме го научили, защото от ходенето ми в Англия видях, че една форма всяка група интерпретира различно. Така че е много относително и ние със сигурност използваме нови неща, но в тренинга на актьорите присъства импро тренинг от импровизационния театър, присъства чисто актьорски тренинг. Моите актьори също са подложени на психодраматичен тренинг, защото няма как да бъде другояче. Периодично имаме и такива сесии. И танцуват също, мисля. Те са, да. Моята трупа, която е в момента, те завършиха танцов театър и те са изключително талантливи танцори и една от формите, която ние сме си измислили, е да го видим като танцов театър. Получава се страхотно. Относно облеклото и реквизита? Плейбек актьора трябва да е универсален. Той е бял лист хартия, върху който трябва да може да се напише и нарисува всичко. Затова нашия избор да играем в черно. Световно има трупи, които избират друго. Има в оранжево, съм виждала в розово и така нататък.
но ние мислим, че има значение това да си универсален и това е единственото облекло. Това, което ползваме като реквизит, са шарени платове, които могат да се превърнат във всичко и това е още от самото начало на създаването на плейбек театъра. Това е единствения реквизит. Клас, стани, клас, мирно. Я да видя сега. Първи номер. Втори. Хайде, нови 20 лева. Добре. 20 лева. Разбира се. Приятен ден. Колана да си сложа. Айде, Чочо, давай! Айде, сядай отзад! Сядай отзад! Айде! Добре ли сте? Някои групи, като нас, например, използват касетки червени, които също могат да се превръщат Какво ли във не? всичко. А някъде по света мисля, че след разказа на човек от публиката, трупата се събира за кратки тайни консултации, за да реши как да го изиграе. Вие обаче не го правите. Не сте ли избрали по-сложния вариант? Ами, може и да е по-сложен от една страна, но от друга е варианта, в който вярваш повече в креативността и спонтанността, а ние вярваме определено. Така че това е нашият избор. Ние разчитаме изключително много на сензитивното усещане на хората в групата помежду им и същевременно на усещането на групата към хората, които разказват. И в това ние изключително вярваме. Да опитаме едно хайко. Това е много хубава форма, която използваме за чувства. Весе, примерно, кога последен път изпита някакви така много силни чувства? В неделя бях на едно японско представление и наистина ми беше различно и интересно. Нека да видим това като хайко. Изгрява слънцето сега и светят в мен безброй неща. Новото вълнение на този ден дойде при мен. Във видеото за историята на плейбек театъра дадох информация, че по света той се използва в училища, университети, работи места с конфликтни ситуации, затвори, болници. Мислела ли си да посещавате подобни места? Вече бяхме поканени и играхме за първи път пред деца 2-4 клас. Учителките бяха във възторг, не можеха да повярват как час и половина тия деца не мръднаха. Казаха, не може да си представите това колко щури деца са по принцип. Тяхното внимание е 15-минутски принципно. Точно така, много им хареса. Слушаха с огромно внимание, разказваха истории. Накрая, даже след представлението, ни казваха колко ни хареса, как искат пак да ни видят. Много им хареса. Аз много искам, смятам, че ще е много ценно за гимназиалните класове, защото там знаем агресия, насилие, трудно е. Работила съм любови и така нататък. Работила съм с групи в училища и знам какво се случва вътре. Плейбек театър може да е много ценен за тях. Това подлежите първа, нашата група има желание да се развива в тази посока. Въпрос, разбира се, на организация и така на възможности. Когато бяхме в почивка на гимнастиката, аз бях в гъбите и един голям човек не гледаше, че съм там и скочи върху мене на главата. И ме заболя много. Добре, нека да видим историята за Емона и гимнастиката като сюрреалистична история. Може да ползвате платовете, знаете. Нека да гледаме.
бях сред гъбите. Повече няма да идвам. Аз разказах в началото историята на плейбек театъра в световен план, но каква е историята на плейбек театъра у нас, в България? Предстои да разберем, защото в момента аз извършвам така серия интервюта, в които събираме информация от всеки, който някога се е занимавал по-активно с плейбек театър. Интервюирам хората, за да разбера кой е бил първият, който е направил група, как са били обучавани, по какъв начин. Така че предстои аз да напиша тази история на плейбека в България, защото написана я няма. Както и в книгата, която предстои да издам, ще присъства тази история, както и синтезирана световната история на плейбек театъра, защото на български нея също я няма. Неотдавна ми се случи следното. Записах се сама на една екскурзия и в агенцията ми казаха, че групата ще е разнородна. Когато обаче се събрахме пред автобуса, се оказа, че ще пътувам само с пенсионери. Първо се стъписах, но после се опознахме и всъщност си изкарах много готино. Ами добре, тогава нека да видим като история историята на Светла и младите по дух. Нека да гледаме. Много забавно! Еленке, здравей! Чакай, мамуре! Здравейте! Ние... За този автобус ли сте? Да, моето момиче, ти за този автобус. Аз ли? Да. Айде, идвай, ще си пеем песни. Добре. Оплачен да ми изглежда тази година. Тя малка още. Вие... За колко сте години? 53. Супер! Браво, Геби! Аз забравих на колко бях. Супер! Браво! Браво! Тя сега те първа и предстои да живее. Да, ще живея, ама какво ще правим? Хората. Не знам как е приятно, като нещо много естествено, защото това е нещо, което много ми отива. Поне така, това е обратна връзка, която получавам, защото наистина работата на плейбек водещия е нещо, което съчетава всичките ми качества, защото не всеки добър актьор може да бъде добър плейбек водещ, защото, както казах, то е доста специфично и различни умения се изискват. Да не кажа, че много малко могат да импровизират. Специфично е, да, защото ти трябва наистина да говориш без сценарий, но трябва да, разбира се, свързано, убедително, красиво и така нататък. И плейбек театър наистина съчетава всичките ми умения, така че е нещо, което е много мое. Професионална деформация. Има професионални деформации, те са много смешни, защото плейбек водещия интервюира хората, умението за интервю е важно качество. И когато контактувам с някой в живота, в най-обикновен социален разговор, започвам да задавам едни въпроси и хората започват да ми говорят ни в клин, ни в ръкав, 9 сутринта, едни дълбоки, съкровенни теми, които после човека спира и сам казва: а това откъде дойде? Така че това е такъв един страничен вариант, нали? Малко просто придобиваш, общуването с хората малко се променя. Новости. За сега новостите са всичко, което научавам и вкарвам в България, защото наистина от около 10 на години може би не е идвал никой в България, както и също доста време никой не се е обучавал навън, защото преди време е имало една жена, която се е обучила в Америка, но тя в момента е във Франция. Така че наистина новостите са това, което в момента аз карам по някакъв начин. Иначе в световен план е много динамично всичко и аз се опитвам така да наваксвам и затова всички тия събития, които посещавам, ще ходя и в Амстердам в края на годината, където ще науча какво се случва въобще в цяла Европа с плейбек театъра. Те са много активни и много активно разпространяват идеята. Така че на този етап новост е всичко, което внасям отвън.
Най-лошото. Стреса и страха от провал, защото наистина това е един много специфичен стрес. Разбира се, всяка сценична изява, всяко сценично присъствие е стресово само за себе си, но този тип несигурност, който е в плейбек театъра и особено водещия, който носи на плещите си една огромна отговорност за цялото представление, този стрес е доста силен, труден е за преодоляване. Слава Богу, по-намалява с броя представления, но не изчезва и общо взето, честно казвам, след представление, на мен ми трябва няколко дни да се възстанови психически и физически. Най-хубавото. Най-хубавото е удовлетворението след катарзис на разказвача и катарзис у публиката, разбира се, защото то се предава взаимно. Погледите на хората след представление, усещането за мисия. Това е едно от най-хубавите неща, защото според мен няма как да правиш плейбек театър без да го приемеш като мисия. То е много специфично, много е особено като дейност и това, когато се получи, удовлетворението е огромно. И така, време сега да чуем историите на хора от публиката. Бързах за снимки, карах така доста бързо, при което ме спряха катаджи. Докато си вада документите, едни 100 лева, за които и аз бях забравила, те просто изпаднаха. Обръщате колата, отиваме в КАТ, ще ви запориме колата, взимаме ви книжката. Ми върви. На ченге иска ли се ресто? За парите изчезна. Това е твоята история. Сега ще видим и изиграем от нашите актьори. Да гледаме. Документите. Август миналата година. Тези са ми последните. Аз нищо не съм казал за пари. Газ! Актьор от импровизаторски. Защо не мога да казвам импровизатор? Актьор от импровизаторски.